Та-дам! Понеже много обичам проектите и това е нещото, което ще бъде за 2025, да, навън бъде сняг. Януари сме. Това нещо ще изглежда съвсем различно след около 2 месеца. Ще направя още едно видео, за да ви покажа етапите, които ще се случат в това помещение. Почти никакви промени. Ето, след около 2 месеца сме напълно готови с нашето ново пакетажно. Да, имаме ново оборудване почти навсякъде. И тук ще пакетираме и ще изпращаме вашите поръчки.